От списъка с задачи също имаме възможност да извършваме различни действия с тях. Това става чрез контекстното меню, което се отваря с десен бутон върху заглавието на задачата или от бутона с действия. От тук можем да прегледаме детайлите на задачата, да копираме съществуваща задача, ако искаме да създадем подобна, както и да редактираме текущата информация. Ако искаме да работим по няколко задачи едновременно, можем да ги отваряме в отделни прозорци за по-лесен достъп. Освен това, тук можем да променяме статуса на задачата според напредъка й. Системата дава възможност и за планиране на задачата, така че да се появи в календара и да се свърже с други задачи от дадено събитие. Ако задачата е създадена, но все още не е възложена, можем да я разпределим на конкретен служител, офис, отдел или подизпълнител. От файлове достъпваме всички прикачени документи, свързани с задачата. А в коментари и история се съхраняват всички промени и дискусии, свързани с нейното изпълнение. От тук също има възможност да се създаде работна карта, която позволява отчитане на вложеното време и извършената работа.